пътя на всеки творец идва един такъв момент на застой. Момент, в който техниките са овладени, но нещо просто липсва. Днес ще разгледаме точно този преход в натуралната парфюмерия. Тук не става дума само за смесване на есенции, а за това как се вдъхва живот в един аромат. Как се създава парфюм с душа, който да е продължение на един уникален артистичен глас. И ето го, този кръстопът, пред който се изправя всеки създател. Техниките са усвоени, нали? Материалите са познати, понякога до болка. Обаче се усеща една празнина, един вътрешен зов за нещо повече. И въпросът, който отеква добре де, какво следва от тук нататък? Отговорът всъщност не се крие в някоя нова сложна техника. Не, той е в търсенето на дълбочина, на душа, в търсенето на собствената същност, която да се вплете в ароматът. Това е едно пътуване, което е насочено навътре. Хайде да проучим първата стъпка в това пътешествие. Как да надскочим основите и да отговорим на този, така да се каже, зов за повече. Точно тук започва истинският преход от ученик към творец. Правилата вече са научени, но онзи тихият вътрешен глас започва да нашепва. Можеш повече. Появява се една нужда от повече пространство, повече смисъл, повече от самата същност на Създателя в творението. И така, първата, съвсем практическа стъпка в тази трансформация е разширяването на ароматната палитра. Може да си го представим като научаването на изцяло нов език – езикът на ароматите. И тук интересното е фокусът. Вижте, целта не е да се работи с стотици материали, съвсем не, а с една добре подбрана палитра от около 20 до 25 аромата. Това е напълно достатъчно, за да се изгради нещо сложно и красиво, но не толкова много, че да се изгуби посоката. И точно тук се случва магията. Ароматът спира да бъде просто техническо упражнение и се превръща в нещо друго, в израз на настроение, на спомен, на някаква вътрешна визия. Това е моментът, в който занаятът се превръща в изкуство. Така че ключовият момент е да се разбере как всеки материал, така да се каже, живее с останалите. Вече не го изучаваме изолирано, а в контекст. Как се променя, как си взаимодействат, как се разгръща в цялата композиция. И след като този нов език бъде овладян, може да започне и голямото откривателство – намирането на собственото ароматно ДНК. Това е ядрото на творческата идентичност. Всичко, разбира се, започва с ароматните семейства. От онази вибрираща свежа енергия на цитрусите до мистериозната дълбочина на ориенталските нотки, всяко семейство си има свой характер, свой темперамент, своя енергия. Разбирането им е абсолютно фундаментално. И това ни връща към онзи голям, основен въпрос – кой съм аз като ароматворец? Творческият почерк започва да се оформя почти неусетно в начина, по който се избират и балансират тези семейства. И тук се появява идеята за ароматен подпис. Това е нещо много повече от просто любима нотка. Това е онази лична комбинация, онзи отпечатък, който придава последователност и прави творенията разпознаваеми. Помислете си само – спокойствието на лавандулата, преплетено с стабилността на кедъра, или пък пишността на жасмина, балансирана от земния корен на ветивера. И това е брилянтен пример за промяната в мисленето. Вече не се мисли за отделни съставки, а се започва да се мисли в акорди. Акордът – това е онзи магически момент, в който две, може би три нотки се сливат в нещо съвсем ново, нещо цяло, което не може да бъде разделено на съставните си части. Представете си акорда като малка композиция в рамките на по-голямата. Изведнъж цялото става много повече от сбора на частите си. Композицията започва да резонира, а не просто да ухае. Разбира се, една артистична визия трябва да бъде подкрепена и от техническо майсторство. Така стигаме до създаването на парфюм, който наистина устоява във времето, до неговата форма и дълготрайност. Всеки добре балансиран парфюм всъщност разказва история. Връхните нотки са началото, нали? Първото впечатление. Средните са развитието, сърцето на аромата, а базовите нотки са завършека, който остава най-дълго. Важното е композицията да тече плавно, без празнини. А за да има тази история траен завършък, е нужна солидна основа. Точно тук се намесват фиксаторите. Материали като бензое, ванилия, пачули или сандалово дърво, те, благодарение на по-тежките си молекули, сякаш закотват парфюма към кожата и му позволяват да се изпарява бавно и красиво.
И разбира се, финалната форма на парфюма също е артистично решение. Всеки формат носи съвсем различно преживяване. Маслените парфюми са някак по-интимни, по-близки до кожата. Докато твърдите, тези парфюми-балзами, са по-дискретни с уникална текстура. Изборът на формат е неразделна част от самия творчески процес. И когато всички тези елементи се съберат на едно място, разширената палитра, ароматното ДНК и техническото майсторство се стига до финалният етап – преходът от създател на формули към автор на аромати. Този път минава през много задълбочена и последователна практика. Парфюмният дневник се превръща в нещо като огледало на развитието. Всяка формула, всяко наблюдение, дори всяка грешка – всичко това става част от личната ароматна памет. В този момент се случва истинската трансформация. Творецът престава да следва правилата и започва сам да ги създава. Ароматът вече не е просто някаква формула, а се превръща в израз, в истинско изказване. И така, стигаме до края. Всеки създаден парфюм е изявление. Въпросът, който остава да виси във въздуха е: какво ще казва този, който предстои да бъде създаден?